Здравейте, казвам се Полина и това видео беше създадено с помощта на изкуствения интелект. Интегрирането на изкуствения интелект в производствените процеси революционизира индустрията, предлагайки нови възможности за ефективност, намаляване на разходите и оптимизация на производството. Изкуственият интелект автоматизира сложни задачи, намалявайки човешките грешки и подобрявайки точността и качеството на продуктите. Той също така помага за предсказване на повреди на оборудването чрез анализ на данни, което позволява навременна поддръжка, минимизираща престоя. Изкуственият интелект оптимизира веригата на доставки чрез анализ на променливи за подобряване на управлението на инвентара и логистиката. Контролът на качеството е напреднал, като системите, базирани на изкуствен интелект, автоматично откриват дефекти и осигуряват съответствие с стандартите. Въпреки това, използването на изкуствен интелект в производството повдига правни въпроси, като защита на интелектуалната собственост, поверителност на данните и съответствие с регулации като GDPR. Етичните стандарти при внедряването на изкуствен интелект са от съществено значение, включително осигуряване на недискриминационно използване на технологията, премахване на пристрастия и защита на правата на работниците. За да се отключи напълно потенциалът на изкуствения интелект, производството трябва да се справи с правните и регулаторни предизвикателства, защитавайки данните, интелектуалната собственост и установявайки протоколи за отговорност при грешки. С правилната правна рамка изкуственият интелект може да стимулира продуктивността и иновациите, осигурявайки сигурно и ефективно бъдеще за производството. Свържете се с Crowdy AI днес, за да подобрите вашето производство за минути.